Аз съм го започнала малко, за което се извинявам. Извинявам, че не съм снимала. Така. Се извинявам, че съм започнала просто да снимам. Дикс с мен, той играе в Legends. Заглушил, защото от него се издава звуци. Иначе си е тук. Стоя лично табелите. Чекпоинт 3. Тъй. Като цяло съм минала 2 чекпоинта. Така. О, сега с тенсовели джамп. Това е най-гадният джамп на света. Пишете долу в коментарите дали мразите или харесват. What the fuck? Да, нищо. Дали харесвате или мразите джамп с градки или да. What? Това е хилда. Аз говоря добър български. Така. Леко. Разбира се, че умирам. И сама ако не умря 100 000 милиарда пъти. Така. Джамп с такова, колко го обичам направо, всеки ми по-обича. Аз мразя много тия такива. Обичам джамп с блокчето, не с такова и глупости. Така с блокчета съм най-добра, ама с фенсове си ще набива или с такива други неща, само с блокчета. Така, добре. Не мога да скоча. Толкова ще се стегна и се потъмна да скоча. Пак. Да се обърквам. Добре. Тя на гейм мод, там където съм. Силни нерви, за можете да го умеете така добре. Добър път и така сега. И умираме. Добре, сериозно може да мина. Пишете долу в коментарите, аз съм с Фрапс. И ако можете, кажете как мога да споделям с Фрапс и на това така му си мога, ама много къси видеята ми. Да. Не мога да използвам пантикъм, когато правя туториалка. Yes. Yes. Yes, така добре. Не мога. Добре, стой. Ще се оплаша. Така добре. Не!
игра и нещо да се каже. Въпреки че клипа е малък. Тяло са сега ще спра и няма да спрям. И довиждане. Чао.